На 30 август Православната църква почита паметта на цариградския патриарх Свети Александър. Той е живял в царуването на Константин Велики. Участвал е в Първия Вселенски събор вместо престарелия и болен патриарх Митрофан, след чиято смърт бил възведен в сам патриарх и управлявал цариградската църква от 325 до 340 година. Александър бил ревностен защитник на вярата и паството си от коварството на еретици и езичници. Свети Александър починал на 98 годишна възраст през 340-та година. Българската православна църква отбелязва днес и пренасянето на мощите на свети Александър Невски. По времето на Петър Велики на 30 август мощите на светеца били пренесени тържествено в новооснования град Петербург и положени в построената в негова памет Александро-Невска лавра. Името Александър е от гръцки произход и означава защитник, закрилник на мъжете. На 30 август празнуват всички, които се казват Александър, Александра, Александрина, Александрия, Алекси, Алексина, Алеко, Сашо и Сашка.